Здравейте! Добре дошли в Диди Дрос. Аз съм Диди и това е моето първо видео. Като канал за дигитално рисуване, мисля, че това е първата стъпка, която трябва да направим, и то е да разпаковаме таблета. Като днес ще разпаковаме iPad Pro с M4 чипа в по-малкия 11-инчов размер, както и писалката съвместима с него, Apple Pencil Pro. Като първо искам да кажа няколко думи, защо избрах този iPad. Първо да бъде iPad. Беше логично за мен, тъй като всичките ми устройства са на Apple. И след това, защо е Pro, а не Air. Толкова съм свикнала с по-високата честота на опресняване, че когато фана нещо с 60 Hz refresh rate, просто не се чувствам окей и имам чувство, че и самото устройство не работи както трябва. Така че единственият ми възможен избор беше Pro. Защо най-новия модел? Защото просто първо исках да направя анбоксинга, което е трудно да се случи на по-стар модел. Другото, което е, мисля, че има по-дълго време ще живее, когато си вземеш последния модел. По-стария модел вече от 2022 година, така че на почти 3 години. Този е от 2024 година с M4 чипа. Еднакви са като характеристики, по-малки и по-големия размер, докато при старите модели знам, че по-малките 11-инчови iPad са усъкътени от към дисплей. Тук този проблем го няма. С OLED дисплея доста по-ярък е. Тоест навън като го ползвам ще ми бъде доста по-удобно, отколкото ако си бях взела по-стария модел. Също така Apple Pencil Pro е съвместимо с този iPad, а с старите не. А пък има разни нови функции, които според мен е хубаво да ги имам като опция, дори да не ги използвам. Защо избрах по-малкия размер, а не по-големия? Това беше една много дълга и мъчителна дилема за мен. Сигурно съм и за всички хора, които се чудят какво да си вземат. Има неща със сигурност, за които по-малкият е по-удобен, други за които по-големият е по-удобен, и вероятно всеки каквото и да избере в даден момент си вика, сега ако си бях взел другия размер, щеше да ми е по-добре. Но като се позамислих малко и реших, че ще го използвам най-вече като таблет, а не да искам да го използвам с клавиатура или да ми трябва много голям екран, в крайна сметка реших, че по-малкият размер ще ми бъде по-добре, и предвид, че разликата като пари е огромна само за големината на дисплея, която е 2 инча в диагонал. Просто реших, че няма смисъл, взех си по-малкия размер, ако в някакъв момент реша, че ми трябва по-големия, просто ще го продам и ще си взема новия, по-големия. И така, мисля, че това обобщава всичко, защо съм си взела това, което съм си взела. Да започвам с разопаковането.
мисля да завърши днешното видео. Ако имате въпроси, нещо, което не съм казала или не съм уточнила или не съм отговорила, може да питате в коментари и в следващото видео ще отговоря. Като следващото видео по този повод мисля да бъде запознаване с Procreate като софтуер. Като първо аз трябва да се запозная също с него. И след като се запознаем с софтуера, ще дам алтернативи, някои, които съм изпробвала, други, които не съм, след което ще започнем да рисуваме. Като искам да добавя един дисклеймер, аз не съм художник, нито имам някакво такова художествено образование, просто чисто любителски. Искам да видя как ще се справя с това. Мисля, че това е за сега. Надявам се ви е харесало видеото и до скоро!